Здравейте и добре дошли в канала ми. Днешният клип е малко непредвиден, т.е. исках да снимам днес, чудех се какво да снимам днес и ето, че се събраха книги за Book Haul, които съм си купила през лятото, но събраха се за един хол. Може би другите ще ги направя на втори за края на лятото. Първо искам да благодаря на всички за подкрепата, не само в YouTube, но между другото вече имам и TikTok, ще оставя долу. И също искам да благодаря за подкрепата в коментарите и на лични съобщения под поста под видеото от съвместното четене, където споделих за това, че страдам от генерализирано тревожно разстройство, и после в коментарите и на лични във Facebook и в Instagram някои от вас се свързаха за подкрепа. Наистина много благодаря. Естествено всички от съвместното четене ме подкрепиха, когато споделих това в чата по време на четенето. И да, наистина оценявам подкрепата. Сега да започваме с хола. Тези книги са купени на два пъти. Първата книга, която имам, е Ян Бибиян и Ян Бибиян на Луната. Всъщност, аз никога не съм я чела. Това беше любимата книга на баща ми и просто един от последните разговори, които помня с него, е как го питам: тата, коя ти е любимата книга, и той казва, че това му е любимата книга. И реших, че в някакъв момент трябва да я прочета, и този момент дойде сега. Всъщност аз прочетох само първата, която е Ян Бибиян на Луната още не съм я прочела, но да, тук наистина имаше съобщение за мен. И ако сте възрастен и сте някой, който се бори с панически атаки, депресии, лоши навици, зависимости, мисля, че тази книга много може да ви помогне. На мен лично ми помогна. Естествено, помощта няма да дойде от книга, а от вас самите, може би от терапевт, но дори да ходите на терапевт, вие трябва да свършите по-голямата работа. Но просто мисля, че тук в тази книжка има много мъдрости, които може да са ви от помощ. Следващата книга е една, която гледам от много време и нямах представа, че е излязла на български, докато не се зарових в сайта на Artline, и това е как Рори Торн унищожи Вселената. Общо взето е като фантастика, вдъхновено от Спящата красавица. Половин хилядолетие след като Спящата красавица е събудена от своя принц, в консорциум Торн се ражда принцеса. Нейната приказка обаче се развива не в обикновена кула, а в тъмна бездна на необятния космос. Порисана от фейта, Рори получава 12 благослови и едно проклятие да вижда истината отвъд лъжите. След като баща ѝ загива в атентат, живота на младата принцеса протича сред лукави политици, безволеви клонинги и заговори за свалянето на монархия, така че тя се нуждае еднакво силно и от проклятието, и от коража си. Това звучи много интересно и това мисля да е следващата книга, която ще чета. Всъщност тук имам две книги за самопомощ. Когато тялото казва не, цената на скрития стрес, защото всъщност при мен от този стрес, който всъщност моят главен стрес са моите мисли и това, че ме е страх от всичко, затова взех тази книга. И отново книгата няма да реши всичките ти проблеми, но ще ти даде перспектива, някакви съвети. Тази я взех, защото когато развих тревожно разстройство, при мен се получиха много здравословни проблеми, които са на база стрес. Ако виждате, аз съм по-пълничка, не малко, ами доста по-пълничка. И това при мен се появи, когато развих тревожно разстройство. Това беше малко след като баща ми почина.
но после на базата на това тревожно разстройство аз развих разни симптоми, които са абсолютно нормални за тревожно разстройство, но тогава не знаех какво е тревожно разстройство, какво са паникатаки. И ме беше страх от тези състояния. Лекарите ми казваха, ти просто си чувствителна и затова получаваш тези неща и всичко е в главата ти. И аз не виждах как мога да получа сърцебиене или задух или прерушаване от това, че съм чувствителна. Също ми казваха, че всичко е в главата ти, но тези симптоми се усещаха на физическо ниво. И естествено аз се стресирах още повече и оттам напълнях и още повече 50 кг за година и половина. Отслабвала съм на 2 пъти, но и 2 пъти беше когато бях много спокойна. И после, когато това спокойствие мина, се върнаха килограмите. Но вижте какво, знам, че някой от вас ще каже, това не е здравословно, а така е, но също съм прибягвала и на много нездравословни начини да сваля килограмите, от които си докарах още повече здравословни проблеми. И аз по никакъв начин не промотирам наднорменото тегло, по никакъв начин не казвам на хората, ей, трябва да сте като мен, но просто споделям моята гледна точка за това, че понякога аз просто като човек искам да съществувам без хората да ме сочат по улиците и без във Фейсбук да има хора, които ми казват как трябва да отслабна, защото да, знам, че трябва да отслабна, просто тялото ми отказва. Колкото и на фитнес да ходя, колкото и здравословно да се храня, броя калории. Имаше един период, в който от стрес не можех да ям и ядях по 1000 калории на ден, не защото нарочно съм готувала, ми просто не можех да ям и пак не отслабнах. Затова причината е някъде. Хората от платформа номер 5, което всъщност аз забелязах, че във влога, когато започнах малко негативно, но на мен всъщност много ми хареса книгата. Не хареса, не знам, чак пък много, не бих казала, че ми е любимата, но беше много сладка история. И хем е сладка и те развеселява, но хем е и тъжна. И пак казвам, учите да танцуваш в бурята. Как може да си щастлив, въпреки че всичко не е перфектно. Следващата книга всъщност аз си забравих, защото е горе. Тоест аз живея в къща, за тези, които не знаят, затова. Забравих кой е писателя, но общо взето се казва "Спри да премислиш отново и отново". Пак за самопомощ и всъщност не толкова, че ми помогна с някакъв съвет, но просто автора. Всички книги ще са долу в описанието с правилните им автори и заглавия. Автора описваш тези неща, които аз мисля, чувствам, които съм мислила, че са ненормални, които си мисля, не, аз наистина имам здравословен проблем, аз имам някаква неизлечима болест. И почвам да се ровя, почвам да ходя по изследвания, по лекари. И в същото време нищо ми няма, после имам период на спокойствие и тези симптоми отшумяват и си казвам, добре, аз съм добре, израснала съм го. И после нещо отключва стреса и абсолютно всички симптоми се връщат. Даже понякога малко по-зле. И човека описва, че е нормално, когато имаш тревожно разстройство, да се вглеждаш, защо тук имам пъпка, това да не е раково образование и разни такива неща. Още имам 100 страници от нея, някъде толкова. Малко я зарядах тези дни. Сега следват книгите, които си взех днес, всъщност. Нали знаете онази песен на Ариана Гранде, Seven Rings? I want it, I got it. Това е дефиницията на тази песен. Защото вчера в видеото на Тео от Шепота на книгите, аз си набелязах тези двете книги и си казах, добре, ще взема в някакъв момент
И днес отидох до книжарницата и си ги взех. Между другото ще оставя линк към нейното видео. Не знам дали тя се смята за книжен инфлуенсър, но мен определено ме инфлуенсна, въздейства ми да караме да си купя тези две книги. Едната е Мастилено сърце на Корнелия Функе. Другата книга, която взех, е Гънка във времето на Маделин Ленгъл. Всъщност аз съм чувала тази книга, но не знаех, че е детска. Не точно детска, ми middle grade, което е за тази 8-9-12 годишна възраст, когато не си дете, но не си тинейджър. И всъщност звучи изключително интересно. Другата книга, която взех, е Щастие за начинаещи на Катрин Сентър. Ще чета за първи път от тази авторка. Всъщност в началото на лятото или края на пролета Извета беше направила ревю на тази книга или беше споменала, че я чете, но общо взето от нея разбрах за тази книга и ми се стори доста интересна, защото аз самата съм начинаеща в щастието. Ето още един буктюбър, който ми е повлиял. Между другото, супер много се зарадвах, защото в пролета някъде бумили различните ери на Тейлър Суифт и един от хората, които бях тагнала, беше Пизвета, защото знам, че тя обожава Тейлър. И видях вчера, че го е направил тага. Всъщност тага е качен от няколко дена, но аз чак вчера имах време да наваксам с видеята. Ще го оставя долу в описанието и просто много се зарадвах. Тя още като видя, че е тагната, ми писа, че ще го направи в някакъв момент. Но сега, понеже съм сравнително малък буктюбър, не очаквах наистина да го направи, или можеше да е забравя или нещо такова. И нали, казах си, добре, ще тагна разни хора. В най-добрия случай ще ме забележат, в най-лошия ще видя, че просто имам канал. Но ги тагнах без абсолютно никакви очаквания. И ще оставя тага долу, ако искате вие може да го направите, може да ме тагнете и мен във вашите клипове или в Instagram, в TikTok, ако го снимате. Ще оставя и линк към видеото на Цвети. Книга е нещо като импулсивна покупка, но не наистина, просто преди няколко дена, не или седмица, нещо ми излезе тази корица в главата и си казах, как се казваше тази книга, май искам да я прочета. И звучи много сладко. Надявам се да я прочета до края на лятото, но има много книги, които оставих за края на лятото. Точно с една приятелка си говорихме днес. Да, ти си купуваш книги, но поне ги четеш. Не ги чета, складирам си ги. Другата книга, която може би това беше най-краткото време, от което съм купувала книга и съм започнала, но другата книга, която имам, тя е подарък. Както казах, имам тревожно разстройство и за началото на юни беше един по-лош, по-стресов период и затова тази година не можах да отида на море. Много искам. Но майка ми успя да отида на море и от морето ми взе сувенир. Технически тази книга е подарък от дядо ми, който живее в град край морето и мама отиде при него на гости на морето. И е казало, нещо му е казала, че е видяла тази книга, иска да ми я вземе и той е дал пари. Всъщност остават ми още 100 страници и изключително много ми харесва. Мисля да направя ревю, защото да, тази книга не се нужда от мен, за да е известна или хората да си я купят, но изключително много ми харесва и това е нещо много извън зоната ми на комфорт, като стил на писане и като цяло. Определено ще
прочета и другите две на Виктория Бешлийска. Ами, това беше... Това бяха всички покупки за днес. Може да ми напишете в коментарите дали сте чели някои от тези книги, дали са ви харесали или дали смятате да ги прочетете. Аз винаги отговарям на коментарите. Ако са хейт коментари, може леко да ви блокирам, но пак бих отговорила, пак отговарям, просто нали, алгоритъма да се задейства. Да, това беше. И отново благодаря, че ме гледахте, благодаря, че се абонирахте, благодаря, че коментирате и харесвате. Между другото, винаги виждам, че имам примерно 10-13 харесвания, но не виждам много коментари. И може ли да ми оставите едно коментар, защото просто когато получа коментар, го усещам сякаш човека по-реално ме гледа. Не трябва да е смисъл, може едно сърчице или някоя глупост, но просто не мога да повярвам, че хората ме гледат, ако нямам нагледно коментар доказателство. И да, виждам лайковете, но после виждам коментари и си казвам, тези хора наистина ме гледат. Естествено, не ви задължавам, но ако ме гледате за първи път, ще оценя да се абонирате, защото много искам 130 абоната до края на август. Отдолу ще оставя видеото на Пизвета за тага, моето видео за тага, видеото на Тео, което ме повлия за този букхол. Добре, не трябва да я обвиняваме съвсем. Тя ме повлия само за 2 книги. И за други, но специално този хол 2 книги. Другото беше изцяло моите лоши решения. Но пък можеше да са наркотици. Какво друго ще оставя? Ще оставя моят TikTok. Последвайте ме. Ще ставам TikTok сензация. И... това аз отивам да чета, защото имам много за четене. До следващия път. Чао!